да кажем, от нашето общество, така че не я чувствам като предател, просто я чувствам като човек, който мога да живея без него. Ваня, твой ред е. Кого от твоите съквартиранти номинираш за изгонване? Аз нямам основание да номинирам нито един от моите съквартиранти, от присъстващите съквартиранти. Ваня, регламентът на светкавичните номинации е част от правилата за живота вкъщи. Big Brother не иска да влиза в конкретика за санкциите, които могат да претърпят не само тия, и всички останали. И така, кого от останалите съквартиранти номинираш за изгонване? Имам съвсем